Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Добре дошли в моята кухня. Днес, както виждате, ще приготвим отново нещо само от месо. Вече няколко пъти обещавам на свои зрители да направя салам закуска. Този салам, който беше толкова популярен през 80-те години. И до ден днешен се среща, но вече не е толкова вкусен, не е това, което беше някога. До момента се въздържах да направя този салам в домашна обстановка, не заради друго, а за това, че за него са нужни бактерии, стартерна култура, без която той няма да развие своите вкусови качества и няма да се получи салама закуска, който всички ще очакваме. От известно време забелязвам, че по интернет може да се купи стартерна култура, такива бактерии се продават, така че при тази ситуация вече мога да направя тази рецепта и да ви покажа как се прави този вкусен салам. Важно е да спомена още за тези, които нямат представа какво ще правим, че това е бързо зрещ сурово сушен салам. В рамките на една седмица той е готов за консумация и в този смисъл трябва да се спазва много точно рецептата, за да се получи салама, който очакваме. Продуктите ще ви показвам поетапно. В началото само ще мариновам месото задължително с селитра и с сол. Това е свински бут, който виждате. Това е телешко месо от врата. Каквото намерите, все е добре дошло. Така, и остана накрая сланината. Месото режем на неголеми парчета, не е нужно да са еднакви. Горе-долу да имат страна 3-4 см. Сланината, а сега ще осоля само с сол. Тя ще бъде нарязана с нож на малки парченца. Ще ви покажа като дойде времето. А сега трябва да се обърка добре солта с селитрата, преди да се добави към месото, за да може селитрата е много малко количество, да може да се разпредели правилно. Отново искам да подчертая, че без селитра няма да получите колбас закуска. Може да ползвате нитрит на сол, но поради това, че тя не е много здравословна, трябва да си сложите селитра. С солта и селитрата посипвам месото и го разбърквам много добре. Сланината натривам с сол. Тя е 300 грама, слагам 6 грама сол, най-обикновена сол, без селитра, без нищо, тя няма нужда да бъде обработена с селитра сланината. И оставям върху месото. Така оставам в хладилника месото и сланината да преспи минимум 4-5 дни, защото в противен случай, ако е по-кратко, селитрата няма да има въздействие, каквото трябва да има. И така, скъпи приятели, изминаха 5 дни, откакто сложихме месото за нашия салам закуска да се маринова. Сега ще продължим нататъка, като първо ви покажа подправките. Чубрица, лют пипер, индийско орехче, черен пипер, кимьон и малко захар. Захар ще разтворим в малко вода на стайна температура, за да сложим вътре стартерната култура. Още веднъж искам да подчертая, че салам закуска без стартерна култура не може да се направи. Сега в мелничката ще изсипля всички подправки, захарта и стартерната култура ще добавя в последствие. Следващото нещо, което трябва да направим, скъпи приятели, е да нарежем сланината на много малки парченца. Вижте, скъпи приятели, една такива. Малки, съвсем малки купчинца. Това е нарязаната сланина. Тя е 10% от останалото месо. Сега, както е така, ще сложа в една малка чиника, ще сложа в фризера да замръзне и продължаваме с месото. Започваме да мелим маринованото месо. Да не забравя да ви кажа, че меля месото на решетка номер 4. Смляхме месото. Сега продължаваме с разбъркване на смеща за нашия салам закуска. Скъпи приятели, ще ви покажа
един, нещо, което съм ви показвал и друг път. Когато имате нарязана слонина, някаква мазнинка, е добре предварително в подправките да овалите, така че всяко парченце да се раздели и да се слепват по-малко. То пак ще има слепени, но ще бъдат по-малко. В една купичка около 50 мл хладка вода, горе-долу около 25 градуса, разтваряме захарта, която няма за цел да внесе сладост, да направи сладък колбаса, закуска, а да подхрани бактериите, стартерната култура. Към разтворената захар във водата слагаме стартерната култура и я размесваме, за да попие влагата. Месото вече е в планетарния миксер. Пускаме миксера и добавяме последователно бактериите с сладката вода и по-малко от слонината с подправки. Това е каймата, която получихме за нашия салам закуска. Следва пълнене. Приготвил съм обвивки колагенови, понеже нямах непропускливи. Колагеновите обвивки също ще станат. Важното е размера да е 60-80 мм. След това ще ги увия в стреч фолио и така ще запазим влагата. Отзад съм завързал обвивката и започвам да пълня плътно. Първото парче салам закуска е готово. Ще напълня всичко и ще продължим нататък. Ето, скъпи приятели, три парчета различна дължина. Сега трябва да ги обвържим от задната страна. Както съм ви показал и друг път, хващате и завивате обвивката. И се получава едно парче салам, което обаче не е достатъчно твърдо. Ще го набодем, ще го набоцкаме с тапата за игличките. Така или иначе трябва да ги увием в стреч фолио, за да запазим влагата. Взимаме една свинска опашка и пъхаме отвътре. Взимаме клещите, фащаме свободния край с тях и дърпаме. Вижте какво се получи. Ето ги трите парчета салам закуска, които са готови вече да ги сложа да ферментират и да се развие стартерната култура. Затова трябва да ги оставя на температура 22-26 градуса. Днес започна третия ден, откакто ферментира нашия салам закуска. И понеже ферментацията е най-важният процес, това го характеризира този салам, затова искам да ви обясня по-подробно. Значи, първите 6 часа, след като направих колбаса, го държах на висока влажност и на температура около 26 градуса. След това постепенно температурата свалих на 22. До края на втория ден е бил на температура 22 градуса. Сега ще го сваля за един ден на 20 градуса, след което ще го сложа на 15-16 градуса. Дори мисля сега да сваля стреч фолиото от едно от парчетата. В крайна сметка реших на две парчета да им сваля фолиото отгоре. Вижте даже тук, където не е било покрито с фолио, как е почнало да потъмнява, да засъхва. Така, а това парче ще го оставя в фолиото до края на ферментационния процес. Когато салама трябва да бъде готов, това ще бъде след 1-2 дни. Ето, скъпи приятели, как изглежда нашия салам закуска след 5 дни ферментация. Вижте тук този, на който свалих обвивката, как започна да се образува благородна плесен. Вижте каква разлика има. Това е салама закуска, който беше и продължава да бъде обвит в стреч фолио. Остава да свалим обвивката. Вижте как изглежда. Перфектен салама закуска. Този е малко по-светъл и малко по-мек, защото сега му свалихме стреч фолиото. Може би ще го оставя малко да подсъхне, за да може да се нареже по-добре. Сега, за да завършим нашия салам закуска и за бъде той салам закуска, трябва в мелничката да сложим подправките, с които ще го посипем. Слагаме 3 супени лъжици чубрица. Една равна чайна лъжичка черен пипер
и една лъжичка кимион. Тази смес ще я смерим, за да се смеси. Посипваме колбаса и го овъргарваме добре, така че да поеме, да се прилепи от сместа добре. Ето вижте, да се получи нещо такова. И сега, скъпи приятели, остана само да вземем едно парче, да отрежем от него и да видим какво сме свършили. Първо ще го срежа тук, внимателно, защото още е мек. Вижте, това е салама закуска. Има малко по-малко мазни, но мисля, че това не е кусур, това не е дефект. Сега ще отрежа едно парченце да го опитам. Там. Ето вижте как изглежда, вижте какъв хубав цвят. И сега вече искам да ви кажа, че това е салама закуска от едно време. Това е салама закуска от моето детство. Невероятен вкус. Наистина това е нещо изключително вкусно. Да ви кажа и за съхранението на този колбас. Просто когато го направите вече в подправките, трябва да го сложите в някаква кутия или да го завиете в домакинска кутия или нещо друго, защото все пак подправките отгоре ще падат и ще цапат. Така в хладилника може 2-3 седмици колбаса да бъде съхранен. Ако ви е харесало видеото, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!